Здравейте, хора! Сега аз съм Димитър Мафиота и мисля да започна една поредица Майнкрафт Survival, не знам как ще се казва. Така, виждате моят скеле на гол мъж. Така, малко както и да е. Така, опа. Така. Сега, както виждате съм намерил Sandstone Temple. Аз почнах просто така да играя, но реших да правя клипчета. И за да са по-интересни, се направих малко на креатив. Само за ето тези селяни. Да можем да търгуваме с тях. Така. Тези съм си ги спечелил, в смисъл. Голда и айрона и емералдите, както и тенчето, са от темпъла. Както може би всички знаете. Тук отдолу има честове. Отначало има един бутон, който аз чупих. И отдолу има тенчета. Ако настъпиш бутона, умираш. Така, както е. Тук съм направил така. О, да. Много съм добър. Тук това мисля да ми е фермата. Все още нямам семена за нещо. Това е порасно. Ще го сложа. Така. И да започваме да оцеляваме. Така. Сега тази офертата е един емералд. Така. Сега не ме трябва. 20 кол за един емералд. Това е хубава оферта. 18 уит за един емералд. Това също е много хубава оферта. Мен повече ме харесват оферти, които трябва да даваш нещо за емералд. Тъпа оферта. Това е хубава. Да, горе-долу. Така. Сега все още нямам легло. Така че... да отиваме да купаме. Да, нямам кирка. Така... Към крафтинг тейбъла. Тра-та-та. Всъщност ще правя две кирки. Да видим дали имам торчове. Два торча, ще стигнат как. Сега... Така напред, към мината. Така. Торч. Айрон, супер.
Тази поредица, в смисъл да почва сега като синглплеер, после мога да добавя, в смисъл сега правим с моите приятели сървър, в който ще играем и ще оцеляваме. И да. Така. Сега сме в търсене на койл, защото ми трябват емералди. Така. Ще спра клипчето, докато намеря койл. Отново съм тук. Намерих малко, всъщност спрях клипчето тук и намерих малко айрон. Айде да правим завойче. Айде. Добре. Това сигурно ще е много койл. Но е хубаво, че от кола вече събираш XP. И от другите. Ето от 18 кола почти дигнах втора левел. То всъщност колкото по-хубава тя смисъл, аз съм с каменна кирка, ако ми е диамант един, сега ще да съм към 3/4 лева. Така, да се връщаме, да си вземем емералче. Обърнал съм се. Мафага. Напред. Така, тук съм. Мисля, че този беше с кола. Да. Стана ми 6. Още 10 и ще имам още една емералче. В другата версия може този да го няма и да сложа някакъв друг. Защото имам по-добър. Не! Стигале! Това май ще е краят на епизода. Чао, хора! Давайте ми лайкове, абонирайте се и ако събера 10 лайка, ще продължа поредица, ако не, спирам. Благодаря ви. Чао, чао!